Здравейте, скъпи приятели на Паранормалното! Вие сте с паранормални истории с стария Джим, а както винаги аз съм вашият водещ, Джим Парашкевов. В България съществуват стотици места, обвити в мистерия, които обаче не всеки се осмелява да доближи. Някои примери за паранормални дестинации са зловещото село Шишенци или мистериозната дупка в Царичина. Днес обаче ще ви разкажа история наречена Прокълнатата къща, но няма да издавам местоположението на обекта от съображение за сигурност, заради зловещите неща, случили се в нея. Въпросната постройка представлява схупена къща с заещи прозорци, която стои необитаема от повече от 50 години. Според местните, никой не желая да закупи имота заради ужасите, които са се случили там. Всички членове на семейството, което построява къщата, умират при мистериозни обстоятелства, като мнозина от тях загиват при нелепи инциденти или биват сполетяни от коварни болести. През годините в дома са живели поне още 3 семейства, които се нанасят там, но и те бързо загиват трагично по мистериозен начин. Според експерти в областта на свръхестественото, къщата е била построена върху старо турско гробище, а освен покойници, под нея има и заровени турски жълтици, които са прокълнати. Говори се, че през нощта от къщата се чували страховити звуци, като зловещ смях или детски плач, а през прозорците приблясвали ярки светлини и се виждали човешки силуети. През 2012 година къщата била пусната за продан на символичната цена от 5 лева, но заради бедите, които застигнали предишните й собственици, кандидат-купувачи така и не се намерили. До ден днешен местните говорят със страх за призрачната къща, която се намира на метри от гробището, а районът около нея пустее и се надяват някой ден проклятието да бъде развалено. Здравейте, скъпи приятели на свръхестественото! Вие сте с паранормални истории с стария Джим, а както винаги аз съм вашият водещ Джим Парашкевов. Историята, която ще ви разкажа днес, се нарича Таксиджията и призраците. Тя се развива в България в началото на 80-те години и по-конкретно в град Плевен. Всичко започва, когато таксиметров шофьор на средна възраст късно през нощта качва в таксито си млада двойка, след купон в покрайнините на града. Докато ги вози, мъжът и жената се представят, разказват вицове и весели истории и печелят доверието и симпатията на шофьора. Когато стигат на адреса, го канят да се качи в апартамента им, за побира и да си полафят. Тъй като човекът има деца на тяхната възраст и са му симпатични, решава да се качи с тях за малко, тъй като смяната му така или иначе вече е приключила. Впоследствие той отива в дома им, където остава около час и половина. Тримата пиват, хапват и си изкарват весело, като мъжът им разказва интересни истории от опита си като таксиджия и ги кани скоро да гостуват на него и съпругата му. Накрая младото семейство изпраща госта си до таксито и се оговарят да се чуят в близките дни. На сутринта, докато таксиджията чисти ладата си, открива чантата на младата дама и решава незабавно да я върне. Освен това, мъжът не може да намери и любимата си запалка, която е подарък от сина му, и подозира, че е забравил при новите си приятели. Кара до адреса, където е бил допреди броени часове, качва се до апартамента на двойката и едва не припада от това, което вижда. На входната врата на дома им е залепен некролог с техни снимки, а предната вечер била първата годишнина от смъртта им. Мъжът, все още шокиран, започва да звъни на звънеца, но никой не му отваря. Той обаче настоява и не след дълго, съседка на семейството го пита кого търси. Таксиджията й обяснява всичко и тя му казва, че няма как това да се е случило, тъй като съседите й загинали точно преди 1 година при тежка катастрофа в покрайнините на града. След настояване на мъжа, че запалката му е там и че носи чантата на починалата, съседката, която има ключ от апартамента, го отключва, за да му докаже, че никога не е ходил там. Но в този момент и тя самата онемява от гледката. Пепелникът на холната маса е пълен с фасове. На масата има доста празни бутилки от бира и чинии. И най-важното, запалката на човекът е там. И нещо още по-зловещо. На секцията има голяма снимка на мъртвата двойка, заснета в сватбения им ден. И познайте, на снимката младата жена носи точно същата чанта. Истина или не, вие ще решите. Здравейте, скъпи приятели на свръхестественото! Вие сте с предаването Паранормални истории с стария Джим, а както винаги аз съм вашият водещ Джим Парашкевов. Днес ще ви разкажа историята на танцуващият клоун Пенилайз. Нека започнем с фактът, че Пенилайз не е истинското му име, ако изобщо има такова. Танцуващият клоун Пенилайз представлява просто една от многобройните форми, които съществото приема, за да лови жертвите си и една от любимите му. Нека обаче го наричаме то за по-удобно. Всъщност,
Истинската му форма не е напълно известна, макар че се твърди, че оригиналният му земен облик е този на гигантски паяк, а източник на неговите способности са хипотетичните топки от енергия, известни като мъртвите светлини, както и затворът, който улавя душите на неговите жертви. И въпреки всичко, това, което не знаем за Пенилайз, реално го прави толкова ужасяващ. То е на милиарди години и произхожда от царство извън познатата Вселена, наречено Макровселената. Не дълго след създаването на Вселената, то попада на Земята, кацайки аварийно в местност, която в крайна сметка ще стане градът Дери в щата Мейн. Впоследствие съществото изпада в зимен сън, но преди няколко века се пробужда и започва своя смъртоносен цикъл, събуждайки се на всеки 27 години, за да се храни. Въпреки че не прави дискриминации относно жертвите си, то предпочита да пирува с деца, тъй като засиленият им страх към него ги кара да имат по-добър вкус. Първите документирани случаи на тези ужаси са от 18 век, когато след като създанието пирува в продължение на няколко години, над 300 жители от града Дери изчезват мистериозно. През 1851 година демоничното изчадие обладава мъж на име Джон Марксън и той убива цялото си семейство, след което посяга на собствения си живот. През 1870 година пък той избива група дървосекачи и оставя останките им по дължината на потока Кендусрик. Но най-голямото зверство на клоунът се случва през 1906 година. Тогава железарска фабрика експлодира и загиват 108 души, 88 от които деца, участващи в лов на великденски яйца. След пробуждането си през 1929 година, той организира клането на бандата Брандли, група разбойници от Дери. Въпреки че почти всички жители на града биха се заклели, че престрелката с участието на обикновени граждани никога не се е случвала, възрастен браснар помни, че е видял странен клоун да участва в събитието. Разбира се, ужасите не спират и продължават при следващото появяване на танцуващият клоун при известната му битка срещу клуба на загубеняците. Създанието обаче не оцелява при втория си сблъсък с възрастните вече загубеняци, независимо дали това се дължи на ритуала, който те извършват, или сплотяването им пред смъртоносната заплаха. Дали това е краят на историята му? Силно се съмнявам. Здравейте, скъпи приятели на свръхестественото! Вие сте с предаването Паранормални истории с Стария Джим, а както винаги аз съм вашият водещ Джим Парашкевов. Историята, която ще ви разкажа днес, се нарича Отмъщение от гроба. Всичко започва през 50-те години на миналия век, когато в една от гимназиите в град Пловдив учила красива червенокоса девойка с прекрасни сини очи. Със своята неземна красота тя омагьосвала всеки около себе си. Почти всяко момче, което я познавало, тайно мечтало някой ден тя да стане негова половинка. Единствен един съученик на момичето стоял на страна от нея, тъй като бил беден, не особено хубав, а и доста срамежлив. Един ден обаче, три момчета от по-горен клас се хванали на бас, кой пръв ще я свали. След като тя отрязала и тримата, те решили да си отмъстят и така една зимна вечер, след училище, те отвлекли горкото момиче, изнасилили го в горичка извън града и го изоставили в безпомощно състояние, но все пак живо. През следващите няколко дни, девойката естествено не посещавала училище, а когато накрая се върнала, един от насилниците изчезнал безследно. Скоро го последвали и другите двама, както и срамежливият младеж. Никой не знаел къде са. Месец по-късно, един габар се разхождал из горичката и се натъкнал на човешки останки. На същия ден милицията намерила разчленените тела на тримата насилници, а главите им били забити на коручета. Да виси от едно дърво открили грозноватото момче, което очевидно се било обесило. Оказало се, че в деня на изнасилването той също бил с тях, но от страх не направил нищо, за да ги спре. Самоубил се, защото чувствал вина от станалото. Всичко това той описва в прощално писмо към момичето. Интересното е, че от този ден нататък се носи легенда, че понякога духът на момчето се появява и убива хора, които извършват злини. Вие какво мислите? Здравейте, скъпи приятели на свръхестественото! Днес сте с едно специално издание на Паранормални истории с Стария Джим, наречено 7 страшни истории за Хелоуин. По повод месец октомври, месеца на Хелоуин, който идва съвсем скоро. Както винаги, аз съм вашият водещ Джим Парашкевов. И нека започнем с първата история, наречена Ловецът на глави. Четиричленно семейство, състоящо се от две малки деца и техните родители, пътували по пътя за Сиатъл, когато колата им се повредила. Родителите излязли да потърсят помощ и оставили радиото включено за децата, в случай че скучаят.
До свечеряване родителите все още не се били върнали. Седнали в тъмното, децата продължили да слушат радиото и се разтревожили, когато чули, че опасен убиец, избягал от близкия затвор, е на свобода. Водещият на новините предупредил слушателите да бъдат изключително внимателни, ако излизат навън. Времето минавало и децата чакали. Тишината пред колата била абсолютна, докато внезапно не чули почукване по покрива на колата над тях. Дрън, дрън, дрън. Почукванията ставали все по-силни и бързи. Дув, дав, дав. Като не издържали повече, децата отворили вратите на колата и избягали ужасени. Само най-големият се осмелил да се обърне, за да види източника на страха си. Върху колата стоял едър мъж, който силно блъскал два предмета в покрива на превозното средство. Какви били те? Ами отрязаните глави на родителите на децата. Продължаваме със следващата история, наречена "Проверили децата". Тинейджърка била помолена да гледа децата на богато семейство, което живеело в огромна луксозна къща. Това била първата й вечер на работа и след като сложила децата да спят на втория етаж, тя седнала пред телевизора. Но щом се настанила там, телефонът й звънял. Обаждащият се бил мъж. Задъхвайки се и смеейки се едновременно, заплашително, той попитал: "Проверили децата?" Детегледачката затворила, убедена, че приятелите й се шегуват с нея. Но мъжът се обадил отново и пак попитал: "Стана ли да провериш децата?" Тя отново затворила, вече оплашена, но мъжът се обадил за трети път. Този път той казал: "Погрижих се за децата. Сега идвам за теб." В този момент детегледачката вече била наистина ужасена. Тя се обадила в полицията и съобщила за обажданията. От полицията й казали да се опита да отвлече вниманието на мъжа следващия път, когато той се обади, за да им даде достатъчно време да проследят обаждането. Както се очаквало, мъжът се обадил отново. Детегледачката го молила да я остави на мира и така го задържала по-дълго на линията. Накрая затворила. Веднага телефонът извънял отново. Този път се обаждали от полицията. "Напуснете къщата незабавно. Обажданията идват от горния етаж", казал и ужасен полицаят. И така, скъпи приятели, продължаваме със следващата история, наречена "Кокалестата ръка". 7-годишно момиче било оставено с баба си в малкия апартамент, докато родителите му били на кино. Бабата и внучката вечеряли заедно и си побърбрили хубаво известно време. Към 10 часа бабата се хванала да шие, а момиченцето пуснало телевизора. След известно време, бабата почувствала ужасна жажда и помолила внучката си да й донесе чаша вода. "Твърде тъмно е", казало момичето. "Не се страхувай. Следвай коридора. Точно до вратата на банята има ключ", успокоила я бабата. Момичето тръгнало в тъмния коридор и опипвало стената, търсейки ключа. Когато стигнала до банята, тя спряла и опипала наоколо, само за да влезе в контакт с костелива ръка, която се опитала да я завлече в банята. Момиченцето успяло да се отскубне и хукнало с писъци и плач обратно към баба си. След инцидента, момичето имало нужда от психологическа помощ. Какво се случило, така и не е установено, въпреки че по това време в апартамента не е имало никой освен бабата и детето. "Психопатът под леглото" е заглавието на следващата ни история. Това е историята на едно младо момиче от щата Вашингтон на име Сара. Като дете Сара се страхувала от тъмното и си взела куче, за да й прави компания. Впоследствие тя заспивала спокойно, знаейки, че кучето е под леглото й. И ако случайно е било страх, трябвало само да протегне ръката си и кучето започвало веднага да я ближи, докато тя не заспи. Минали години и Сара пораснала, а кучето остаряло. Една вечер по радиото тя чула, че се смята, че опасен психопат-убиец, избягал от местната лудница, се намира в близост до дома ти. С кучето си до себе си, Сара не се страхувала, легнала в леглото си, протегнала ръка, а кучето, както било обичайно, започнало да я ближе. Тя заспала дълбоко и когато се събудила посред нощта, се изненадала, че кучето все още я ближе. Поглеждайки под леглото, тя изпищяла. Кучето е лежало мъртво, а езикът, който така неуморно я ближил, принадлежал на издирвания убиец. Следва историята "Ела да играеш с мен". Преди известно време с един мой приятел решихме да направим сеанс с дъска Уиджа за първи път, нещо, което не смеяхме да правим досега. Извикахме още двама приятели да дойдат и да го направят с нас, тъй като ми казаха, че е по-вероятно нещо да се случи, ако има повече хора. Трудно ги убедихме другите двама, но в крайна сметка те се съгласиха да дойдат. Приготвихме всичко и, чувствайки се малко нервни, започнахме. По време на сесията, една приятелка, която бяхме повикали също да се присъедини, каза: "Това са глупости, излизам от тук." Истината е, че малко се оплашихме и решихме да го оставим за друг път.
След няколко дни, момичето, което си беше тръгнало, ми се обади и не беше на себе си. Тя каза, че докато минавала покрай изоставена къща близо до дома й, навръщане от местната библиотека, малко момиченце, облечено в бяло, поискало да играе с нея. Приятелката ми казала, че не може, тъй като бърза да се прибере, и веднага момичето започнало да плаче с кървави сълзи. Приятелката ми избягала и когато се прибрала, веднага се свързала с мен. Първо си помислих, че се базика, но нещо ми подсказва, че не е така. Започнах да си мисля за деня, в който играхме с дъската Уиджа и колко рязка беше приятелката ми, когато стане и си тръгна. Не се замислих повече и си легнах. На следващия ден приятелката ми се обади, защото щеше да е сама вкъщи да учи и тъй като беше оплашена, ме помоли да й правя компания. Хванах автобус до тях и щом пристигнах, се настанихме удобно с нашите учебници. След малко чухме дращене зад гърбовете си. И двамата вдигнахме очи и с ужас установихме, че момичето, което ми беше описала приятелката ми, седи на леглото й и драска стената. Избягахме от стаята и когато стигнах до входната врата, забелязах, че приятелката ми я няма. Но бях толкова оплашен и ужасен, че не можех да я чакам. Малко след това полицията се обади вкъщи, за да ми каже, че приятелката ми е починала от астматичен пристъп. Била намерена на стълбището на къщата си с ужасено изражение на лицето. В продължение на няколко месеца след това бях на психиатрично лечение. Сега се възстановявам, но онзи ден в пощенската ми кутия се появи бележка, написана с почерка на малко момиче, която гласеше: "Приятелката ти почина, защото не искаше да си играе с мен. Ти искаш ли?" Мисля, че е шега, тъй като нашата история стана известна в града, но от друга страна ме е страх. Чудя се дали тя ще дойде и за мен. След тази страховита история минаваме на една не по-малко страховита, или по-скоро коварна. Името е "Има място за още един". Преди много години човек на име Джоузеф Блекуел отишъл в Касъл Рок по работа. Той отседнал в голяма къща, притежавана от негови приятели в покрайнините на града. Вечерта те прекарали приятно в разговори и спомени за миналото. Но когато Блекуел си легнал, той започнал да се върти с леглото си и не можал да заспи. Точно в полунощ той чул кола да завива по алеята пред къщата и отишъл до прозореца, за да види кой може да пристига толкова късно. На лунната светлина той видял черна катафалка, пълна с хора. Шофьорът бавно повдигнал поглед към него. Когато Блекуел видял странното му лице, той настръхнал от ужас. Шофьорът се провикнал: "Има място за още един." След това изчакал минута-две преди да потегли. На сутринта Блекуел разказал на приятелите си какво му се е случило. "Ти си сънувал", казали му те. "Сигурно сте прави", отговорил той, но не изглеждаше като сън. След закуска Блекуел заминал за града и прекарал деня в офисите на една от новите високи сгради, построени по това време. Късно след обед той вече бил готов да се върне в къщата и чакал асансьора да го свали на приземния етаж. Но когато той спрял, бил претъпкан. Един от хората вътре погледнал и казал: "Има място за още един." Това бил шофьорът на катафалката. "Не, благодаря", отвърнал Блекуел. "Ще изчакам следващия." Вратите се затворили и асансьорът започнал бързо да се спуска. Миг по-късно се разнесъл страшен трясък и се чули измразяващи кръвта викове и писъци. Асансьорът се бил разбил. Въжето се било скъсало от претоварване. Всички пасажери вътре били мъртви. И сега, приятели, една история за десерт, наречена "Пръстените на мъртвата жена". Дейзи Кларк била в кома повече от месец, когато лекарят я обявил за мъртва. Погребали я в един прохладен летен ден, малко гробище на около миля от дома й. "Нека винаги почива в мир", казал съпругът й, но не се е оказало точно така. Късно, още през нощта на погребението, крадец на гробове, въоръжен с лопата и фенерче, започнал да я израбя. Тъй като земята все още била мека, той бързо стигнал до ковчега и го отворил. Предчувствието му било правилно. Дейзи била погребана, носейки два ценни пръстена, диамантен брачен пръстен и друг, обсипан с брилянтен рубин. Крадецът коленичил и бръкнал в ковчега, за да вземе пръстените, но те били здраво заклещени за пръстите на Дейзи. Тогава той решил, че единственият начин да ги вземе е като отреже пръстите. Но когато извадил ножа си и започнал да реже плътта, тя започнала да кърви и Дейзи потрепнала. Изведнъж тя отворила очи и се изправила в гроба си. Ужасен крадецът се изправил също, като случайно изпуснал фенерчето си, което гаснало. В тъмното той чул как Дейзи излиза от гроба. Крадецът стоял парализиран от страх, стиснал ножа в ръката си. Когато го видяла, Дейзи се покрила с плащеницата си и попитала: "Кой си ти?" Като чул трупът да говори, крадецът хукнал да бяга. Дейзи свила рамене и продължила да върви, без да си прави труда да погледне назад. Обсет от страх и паника, крадецът объркал посоката и като се върнал, спъвайки се паднал с главата напред в отворения гроб, точно върху собствения си нож. Докато Дейзи се прибирала вкъщи, крадецът бавно умирал от загуба на кръв в гроба й. Здравейте, скъпи приятели на свръхестественото!
Вие сте с паранормални истории с стария Джим, а както винаги аз съм вашият водещ, Джим Парашкевов. Страховитата история, която съм ви подбрал днес, се нарича "Куче предсказа смъртта на съседа ми". Говори се, че много видове животни имат специални способности и могат да предусещат бедствия или трагедии още преди те да се случат. Всички сигурно сме чували за птици или едър добитък, които са се държали странно часове преди големи земетресения или други природни бедствия. Учени твърдят, че животните имат по-добре развити сетива от хората и няма нищо паранормално в този феномен. Но никой не може да обясни защо доста често домашни любимци, като кучета да речем, предусещат предстоящата смърт на стопаните си. Сега ще ви разкажа история, развила се по-рано тази година в Челябинск, Русия, в блока на моя познат Алексей. Никога не съм вярвал в подобни глупости, започва разказа си той, докато не го видях със собствените си очи. Преди седмица бездомно черно куче се появи в квартала ни и започна да вие силно всяка нощ. И то точно пред нашия вход. Съседите започнаха да говорят, че това е лоша поличба и скоро някой обитател на блока ще умре. Със сигурност ще е Геннадий. Той има цироза на черния дроб. Няма да изкара седмицата, отсече баща ми, който вярва във всякакви поверия още от малко дете. Аз естествено не обърнах внимание, но на другия ден баща ми се оказа прав. След като кучето бе вило цяла нощ, отново, на сутринта разбрахме, че съседът ми Геннадий е починал късно през нощта. Странното е, че от кучето нямаше и следа. Беше изчезнало, или поне така си помислих. 2 дни по-късно отидохме семейно на погребението, където имаше доста съседи, които коментираха случилото се и доста от тях вярваха, че кучето всъщност е било въплъщение на смъртта или придружител на мъртвите към онзи свят. Те смятаха, че то било изпратено да прибере душата на Геннадий. След всичко това и аз самият започнах да се чудя дали случайно има доза истина в твърденията им. Но след съвсем малко вече бях абсолютно сигурен, понеже го видях. Да, черното куче беше там и следеше погребението от близък хълм. За момент отвърнах поглед и след секунда него вече го нямаше. Вече съм убеден, че не става въпрос за обикновено куче, а нещо изпратено от отвъдното. Здравейте, скъпи приятели на Свръхестественото! Вие сте с паранормални истории с стария Джим, а както винаги, аз съм вашият водещ, Джим Парашкевов. Днес е един от най-мистичните и паранормални дни на годината. В навечерието на Всесветии празнуваме Хелоуин, нощта, в която границите между нашия свят и отвъдното се отварят широко и можем да срещнем обитатели на други измерения и всякакви други чудати същества. Така че внимавайте! Историята, която ще ви разкажа днес, е лична, тъй като главни героини в нея са моята майка и моята Леля, а името й призоваха духа на Гунди, но се оказа демон. Всичко се развива през 70-те години на миналия век, когато майка ми и Леля би били ученички в гимназията. Веднъж Леля ми скучаяла и помолила майка ми да призоват дух, защото тогава това било много модерно сред учениците в тинейджърска възраст. Те извършили определен ритуал, за който няма да дам детайли, за да не се изкуши някой да го повтори, и призовали духа на Георги Аспарухов Гунди, известен футболист, който бил починал трагично наскоро при автомобилна катастрофа. Поне така си мислили де, но били дълбоко заблудени. Изведнъж целият хор започнал да се тресе и тогава някой започнал да удря силно по клавишите на старото им немско пиано. Полилеят се люлеел сам като луд, а една картина с тежка рамка паднала и се разбила на земята, като стъкла се разхвърчали във всички посоки. Тогава се появил и силен вятър, въпреки че всички прозорци били затворени. Майка ми и Леля ми, уплашени почти до смърт, бързо изтичали до кухнята и заключили вратата зад себе си. Те останали там около 20 минути, когато баба ми се върнала от работа. Тя започнала да звъни на звънеца, тъй като двете момичета били забравили ключа в ключалката и тя не можела да се отвори. Тогава Леля ми казала на майка ми да отиде да провери дали духът е изчезнал, защото тя го била призовала. Въпреки, че идеята за тази абсолютна простотия била изцяло нейна. Баба ми продължила да звъни на звънеца и затова майка ми се пристрашила и за да няма проблеми с майка си, първо проверила хола, който изглеждал чист. Но когато влязла в спалнята, духът бил там. В стаята се усещало коварно и нечисто присъствие. Нещо наистина злокобно. Типични характеристики за демон от ада. Тя го описва като мъжка фигура, направена от дим. Въпреки оплахата си, тя намерила смелостта да каже на адската твар да си ходи и за щастие тя наистина го сторила, разтваряйки се във въздуха. Дори са нямали представа какъв късмет са изкарали.
Здравейте, скъпи приятели на свръхестественото! Вие сте с предаването Паранормални истории с Стария Джим, а както винаги аз съм вашият водещ, Джим Парашкевов. Историята, която съм ви подбрал днес, се нарича Духът Кики се завърна по-зловещ от всякога. Демоничният дух Кики, който подори цяла България в началото на 90-те години на миналия век, се завърна. Да, така е. Призракът стана официално известен на хората посредством медиите. В началото на миналото хилядолетие обаче той изчезна, за да се появи отново наскоро, след дългогодишно отсъствие. През онези години Кики стана известен покрай разказите на малката тогава Даниела Минчева от Пловдив. Историите за духчето станаха толкова популярни, че бяха предмет на обсъждане почти навсякъде в страната и главна тема на многобройни телевизионни и радиопредавания, както и на частни разговори. За завръщането на Кики съобщи неговата стара приятелка Даниела, която е вече над 40 години и доскоро е живяла в САЩ. Щом се завърнала на родна земя, тя веднага посетила прочутия екстрасенс Мемора Пенчева. Те дълго време обсъждали Кики и контактите му с Даниела, когато тя била малка. Оказало се, че демонът, ако питате мен, отново започнал да посещава дългогодишната си другарка недълго след завръщането й в България. Пенчева разказала на Дани, че Кики е свързан с България и отсъствието му се дължало на заминаването на жената за щатите и негови лични демонични ангажименти в ада. Това е според мен естествено. Сега обаче щял да я посещава по-често и да прави нови мрачни предсказания за човечеството, както и злини. Да припомня, че Кики се появи през 90-те години и контактуваше единствено с Даниела. Въпреки намесата на много свещеници от различни религии и прочути психиатри, Кики не престана да я безпокои и да я преследва навсякъде. Един от изследователите на странното явление, който пожела да остане анонимен, разказва, че демонът отговарял с почупване на всеки въпрос. Един път за не, два пъти за да, а три пъти значило да и не. Кики почупвал само в присъствието на Даниела. За изучаването на странния феномен, през годините домът на Данчето бил посетен от мнозина специалисти и екстрасенси. Повечето смятали, че появата на дяволското изчадие е абсолютно нормално и представлява проява на определено количество ектоплазматична енергия в нашия материален свят, която бързо се изразходва и така комуникацията на Кики с хората става все по-рядка, докато напълно изчезне. Вие какво смятате, приятели? Добър или лош е Кики? Споделете в коментарите. Здравейте, скъпи приятели на свръхестественото! Вие сте с Паранормални истории с Стария Джим, а както винаги, аз съм вашият водещ Джим Парашкевов. Знаете ли кое е най-загадъчното място в България? Епицентъра на паранормалното и тайнствените енергии. Мнозина ще кажат Царичина, други пък местност, свързана с тракийските могили. И двете предположения са грешни, а правилният отговор е Петричкото село Ключ. А заглавието на историята, която съм ви подготвил днес е "Извънземни ме подгониха в село Ключ". Населеното място стана известно в началото на 90-те години като територия, където често се забелязват неидентифицирани летящи обекти и дори извънземни. Село Ключ и околностите му бяха проучвани в продължение на мнозина години от учени уфолози, но без ефект. Оказа се, че никой освен местните не може да види извънземните. Говори се, че пришелците имат дълги хоботи, 3 очи и 7 пръста на ръцете си. Интересното е, че след почти 2 десетилетия затишие, интересът на извънземните към България се е засилил отново. Последният случай е само от преди няколко седмици. В момента сме свидетели на засилване на извънземните посещения, както беше едно време. Историята започва да се повтаря. Не мисля, че е случайно, заяви категорично жител на селото. Мъжът допълва. Последният път, когато ги видях, беше някъде около преди месец. Всичко стана късно вечерта и навън беше доста тъмно. Разхождах си кучето и изведнъж видях ярка светлина на поляната под боровата горичка. Местността беше силно осветена, въпреки че от никъде не се виждаше източникът на тази светлина. Там стояха 2 странни, високи същества, доста страшни на пръв поглед. Ръцете на инопланетяните са много по-дълги от човешките и почти стигат до земята. Кожата им е като направена от алуминиево фолио, а очите им са огромни и черни. Не след дълго те ме забелязаха, аз се оплаших много, но успях да избягам. За кратко ме подгониха, но бързо се отказаха. Явно си имат други задачи. Според експерти, високата активност в Ключ не е случайна. На това място, на 28 юли 1014 година, става кървавата битка между хората на цар Самуил и византийски император Василий II.
Там загиват много българи, а голям брой уфолози и ясновидци смятат, че поради насилствената им смърт, душите на убитите са закотвени към местността и до ден днешен не са успели да преминат в отвъдното. И точно заради това се генерира улавяната от извънземните енергия. Вие какво мислите? Истина ли е всичко това или местните просто се опитват да привлекат туристи? Здравейте, скъпи приятели на свръхестественото! Вие сте с паранормални истории с Стария Джим, а както винаги аз съм вашият водещ Джим Парашкевов. Днес съм ви избрал една от любимите ми страховити градски легенди, а името е Призраци в метрото. Теке-Теке е сравнително стара японска градска легенда за девойче паднало на железопътна линия и разрязано на две от преминаващ влак в покрайнините на град Токио. Тя се превърнала в Онрио, или залут мъстителен призрак, който дебне около градските гари късно през нощта. Духът е с дълга черна коса, няма долу наполовина и ходи на ръце, докато търси жертви, които да разреже на две, имитирайки нелепата си смърт. Очевидци споделят, че тя има дълги ногти, които помагат да влачи разкъсаното си тяло наоколо. Легендата е наречена Теке-Теке заради звука, който духът издава, докато се влачи по земята. Но как започва всичко? В някои истории Теке-Теке е жертва на трагичен инцидент, в други това е самоубийство, а в трети жертвите й също се превръщат в Теке-Теке. Според най-разпространената версия обаче става въпрос за млада жена от Хокайдо на име Кашима Рейко. В годините след Втората световна война тя била нападната от група чуждестранни войници от близка военна база. Била брутално изнасилена и изоставена ранена на железопътни релси, където била прегазена от влак, който разполовил тялото й. Силният студ обаче накарал кръвоносните й съдове да се свият и я предпазил от бърза кръвозагуба. В продължение на няколко минути момичето се гърчило от адски болки и викало за помощ. Тогава я забелязал възрастен железничар, който вместо да се опита да й помогне, просто я покрил с нейлонов плик. Така тя умряла бавно и мъчително. Мнозина смятат, че Кашима просто иска да избие колкото се може повече хора, а според други, че призракът търси липсващите си крака. Вие какво мислите? Също така, Теке-Теке е само един от стотиците призраци, обитаващи световните метрополитени. Но за това ще говорим друг път. Като за финал, бих искал да споделя и да ви предупредя, че според легендата, 3 дни след като чуете тази история, и вие самите ще видите призракна жена с разполовено тяло. Моля, пишете ми, ако това се окаже истина. Наистина съм любопитен. Така завършва и днешният ни епизод. А ако харесвате предаването, моля, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да не пропускате бъдещите епизоди на Паранормални истории с Стария Джим. До скоро!